Значи, разликата между грях и грешка е следното. Когато от теб зависи на много други хора, правиш недобри неща, нали? Примерно, аз съм кмет и спирам на един квартал водата. Нарочно, защото там имам един, мрази ми се с него. Той не ми е приятел. И непрекъснато им спирам водата. В този квартал живеят, да кажа, на селото 1000 човека или 2000. И ти правиш лошо на тях. Това е абсолютен грях. Пише ти се. Ако само всека вечер се напиваш, кмет си, верно, се напиваш, ама ти повреждаш себе си. Но ако отиваш пиян на работа и не можеш да си свършиш работа, това е грях. Но ако пиеш само за себе си вечерно време и се напиваш, повреждаш само себе си. Това е грешка. Просто да се знае. Така.